Така, в часът на специалиста ще се срещнем с доктор Славян Стоилов, който разказва как да се усаява по време на пътешествие. Аз четох тук някакви неща, свързани с вашите. То е, какво се казва, цикъл от лекции. Нали така? Да. Интересното е, че те се провеждат, такава конференция се провежда за трети път в света. Не говорим, че е за първи път на Балканите и колегите от Полша ще са една седмица след нас, а ние знаем полски алпинизъм на какво ниво е. Зато и се борим от 4 или 5 години с вашите колеги от Форума за планинарски филми Банско филмфест и успяхме. Въпреки сега. Дайте хората, понеже не знаят вашата цялата история, така като ви видят, не им говорите. Разкажете им за какво преподавате вие. Ние сме само няколко от колегите в България, които се занимаваме с тази област на медицината. Каква е тази? Тя дори няма и такава специалност в България. Медицина за пътешествие. Какво значи медицина за пътешествие? Тя включва много неща, не само това, което евентуално биха си помислили всички. Тук не става дума само за спасяване на хора с голи ръце или за критични ситуации, ухапвания от животни или нещастни случаи. В нея са включени всички неща, които мисля, че след като българин е започнал да пътува последните години, абсолютно неподготвен за това, разбира се, и в момента продължава да бъде неподготвен. Тук се включват и някои екзотични заболявания. Такива елементарни въпроси, които в други страни веднага... Да се опитам ли да го формулирам? Тоест, вие давате напътствие на всеки, който е решил да се качи в автомобил, самолет, кораб или каквото и да било, да напусне този град, в който живее и да отиде да попадне в някаква друга среда. Независимо каква е тя. Дали е джунгла, дали е на сафари, дали е примерно на круиз с кораб или разглежда забележителностите на Рим. Няма никакъв проблем за това. Разбира се, аз не го правя сам. Аз предполагам, че няма проблем. Просто уточняваме какво правите вие. Покриваме всички климатични зони и всички височини, които един жител на Земята би решил да посети. Кое е най-често срещания инцидент, който се случва при пътешествие? Трудно може да се каже, но обикновено, поради непознаване на обстановката, това нещо обаче се дължи на нежелание за българина да опознае обстановката или нежелание да отиде с някой, който е познал, поради неяснотата относно режима на хранене, режима на течности в различните климатични зони. Първото нещо, което се случва обикновено е промени в неговия дневен режим на изхождане и на самочувствие. Говориме за съвсем елементарни физиологични нужди, които обаче, когато се нарушат, провалят абсолютно. Искате да ми кажете, че този най-често срещан проблем, особено при жените се... Да, 65% от всички туристи страдат от проблеми с червата, когато напуснат пределите на България. На какво се дължи това нещо? Не само пределите на България, аз познам хора, които просто 20 км само да мръднат и въпросът приключва. Това е една диагноза, която американците, аз ще преведа буквално на български, тя се нарича диария на пътешественика и не се дължи на някакви вируси или бактерии, а на промяната в режима на живот на този, който напуска обичайната си обстановка. Не е така. Какво значи промяната на режима? Ето, давам ви пример. Човек, примерно, изминава 200 км, премества се от място, където живее, на място, където отива, примерно, само за един уикенд и му се появява този проблем. Да, защото той, примерно, не е излизал от пределите на града си години наред и тези 200 км означава, че ще пие друга вода, друга храна или по пътя, или очаква да му случи нещо приятно или неприятно. По никакъв начин не е задължително той да се разболее от вирусни или бактериални инфекции. Това нещо, даже и при западните туристи, си фигурира като закон. Диария на пътешествието. Ема то не е пътешественик. На пътешественик, но то не е диария, то е запек на пътешественик. При 30% е запек. При 30% само е запек? Да, при останалите диария. По-добре да е второто. Защото първото създава големи проблеми, особено когато сме страни от третия свят, където няма никакви хигиенно-битови условия, на които сме свикнали. Кое беше първото, кое беше второто? Първото, което се среща по-често е диарията, второто е запек. И в една страна... Не е ли също толкова лошо? Токсините остават в организма? Зависи.
зависи от лекаря на експедицията или от опита на този, който пътува. В случай какво може да се направи? Много неща. Най-простото е да бъде попитан някой, който е ходил на това място или който се сблъсква с тези проблеми, какво следва да се прави. И реално погледнато, много от фаталните случаи в планината и по време на пътуване се случили от обезводняване вследствие на такъв проблем. Защото не всяка диария е холера или чума, както утре вероятно това ще ме попитат, тъй като тези думи плашат много хората. Ние сме ги наследили като някаква история. Всъщност те изобщо не са толкова плашещи. И в днешно време е почти невъзможно човек да ги пипне някъде, ако не иска специално това да го направи. Така че тези битови проблеми се оказва, че са нещо много тежко за един човек, който пътува. Защото... Ами да, защото ти отиваш да се развличаш и всъщност изпадаш в някакъв тежък дискомфорт. Ами затова сме ние. Затова се опитваме да ограмотим хората. Да. Ето казвате, да попитаме някой, който е ходил там. Да. Ако става дума обаче не за Бали, примерно, или за островите Фиджи. Да. Ако става дума за България, тогава какво да питам? Кого да питам? Дани, ходил ли си в Пловдив, примерно? Водата в Пловдив е една, в София или в другата е друга. Хората, които са родили в Пловдив, имат едни изградени навици, техните организми от малки, другите имат изградени други навици. Не всеки индиец има разстройство. Аз си живея в Индия. Обаче един бел човек отиде ли, ако не следва някакви елементарни напътствия, веднага се получават много тежки усложнения. Така че всеки човек се родил на определено място, което си е за него. Друг е въпросът, че той иска да го променя от време на време и трябва да се съобразява с промените обаче, които настъпват и трябва да ги очаква. Ако не иска да получи диария в Пловдив, няма да пие вода, ще пие бира, да речем. И аз съм абсолютно убеден, че няма да получи диария. Освен ако не отиде да плува в река Марица, тогава може и други неща да му се случат евентуално. Добре. Диария на пътешественик или запък на пътешественика, най-често срещания дискомфорт при пътешествие. Да. Друго. Много тежки са ситуациите при хора, които са алергични, които знаят, че са алергични, въпреки всичко искат да видят и те света, при които едно хапване от някакво непознато или познато насекомо, или дори опита да помиришат някое екзотично цвете, може да завърши фатално. Това са много тежки ситуации, за които все още българските туроператори нямат навика да се попълват здравни досиета, за да може един човек да се знае какви проблеми здравословни има ли хронични заболявания или няма, защото в други държави това се прави. Като тръгваш някъде, ти се попълва като картон нещо. Да, те си носят даже едни пластмасови картички, на които пише при някои хронични заболявания. Пише какво е заболяването, примерно ако са диабетици, пише дали са на инсулин и така нататък. Ако са епилептици, си пише също. И това се носи в личната карта. Там си пише и кръвната група, разбира се, и други неща. И когато човек изпадне в безсъзнание и в нужда, някои хора ги вадят тия карти, виждат много бързо за какво става въпрос и проблема се решава, ако е възможно. Алергии, диария, запек. Другото са... Човек изобщо не трябва да пътешества. Трябва да си лежи само в леглото и да се чувства адски дискомфортно и с дистанционното да си цъка. Анимал плане. Аз съм посетил над 85 държави, вероятно, и все още съм жив и здрав. Участвал съм, може би, в повече от 30 международни и български експедиции и очевидно в момента се чувствам добре. Понеже разбрах, че имате отношение и примерно при ситуация, в която изпадаме, да речем, катастрофа. Да. Кой е съвета, който бихте дал? Аз много пъти така съм си мислил, ако попадна в такава ситуация, как бих реагирал, какво бих направил. Не говоря аз самия, примерно, да катастрофирам, говоря някой друг на пътя да катастрофира. Значи, две са конкретните неща, за които се сещам. Да посъветвам всички жители на София да не минават на пешеходните пътеки, защото там е най-опасно. И второто, което е, на мен ми се е случило да се опитват да ме бият, когато се опитвам да оказвам помощ на пътя. Въпреки, че съм се легитимирал. Въпреки, че съм се легитимирал и съм казал, че мога и че знам, защото съм лекар. Хората очевидно в такива моменти изпадат в неадекватни състояния. Ние ги знаем тези неща и в такива случаи най-добре е човек да седи на страна или да си тръгне кротко, за да не пострада и той да бъде следващия в групата. И да има как да се помогне на човека, който примерно има необходимост. Ами не може, щом става дума за
насилствена отбрана ние не можем да помогнем по никакъв начин. Така че хора са отказали помощ, когато аз и други колеги сме се опитали да им помагаме. Ние нямаме, като народ, нямаме здравна култура, ако изобщо имахме преди. В момента нямаме никаква. Ние не се отнасяме към себе си с уважение, какво ли остава да се отнасяме към други. Един човек, ако се отнася с уважение към себе си, ще бъде здрав. Ние презираме собствените си тела, ако тялото е болно, как ще е здрава душата? Не е възможно. И обратно. Защото тялото и душата са свързани. Ако душата е болна, и тялото е болно, обратно. При тези 85 пътувания, попаднахте ли в такава ситуация, която застраши живота ви? Разбира се. Аз съм бил в райони, където имало бойни действия. Даже преди 6 дена си дойдох от Нагорни Карабах. Преди 3 години бяхме с една наша експедиция в Афганистан, но не искахме да се говори много по този въпрос, за да си свършим работа. Така че това са неща често срещани, но това са осъзнати рискове, защото ние имаме опит и всеки от нас може да поеме или да не поеме даден риск. Това си е наша лична отговорност. Но ние говорите за някакви... Ами аз не съм сам. Кои сте вие? Какво е това? Ние сме български туристи, алпинисти, няколко души лекари, които пътуваме много. И помагаме на нашите туристи, алпинисти и всички хора, които имат нужда от информация по тези въпроси. Добре, благодаря ви за това гостуване. Успех в пътуванията. Това беше часът на Милен Цветков. Останете с програмата на Нова телевизия.